Защо са наричали Чезаре Борджия отровения отровител? Прилича ли реалният английски крал Ричард Трети на героя от драмата на Шекспир? И какво е позволило на севернокорейския вожд Ким Ир Сен не само да удържи властта, но и да я предаде на сина си? Това са малка част от любопитните въпроси, на които ще откриете отговор в книгата Най-големите злодеи в света, съдържаща 25 истории за жестоки диктатори от Анна Покровская. Тази книга ще ви направи свидетели на ярката палитра от портрети на личности като Константин Велики, Чингис Хан, Хенри Осми и Бенито Мусолини, Кимир Сен или Саддам Хюсин, които винаги са пораждали любопитство в съзнанието на хората. И именно поради тази причина авторката иска да разграничи за тях истината от мита. Най-големите злодеи в света 25 истории за жестоки диктатори е книга, която ще впечатли със своят оригинален и любопитен замисъл, ярки личности и изключителни съдби.